Не може да и се види на баба Ревка хубавия буфет. Всичките работи на буфета. Роби. Къде е Радослава да дойде, Свети? Ай след малко. Аз съм суема. Ще танцува, чакай малко. Аз съм суема, сега танцувам. Ночо ще да снимаш. Ме снимам в момента. Батко Николайчо, Не са чопли. бак горда бе, чинде. Ще те показвам на гаджето да те видиш, ще хареса ли, няма ли, кой е, не е олор, не е олор. Не са хубави мъжкови, за да ви засмея. Не така, бе!